Представете си, че животът, който сте градили с любов и търпение, камък по камък, се срива пред очите ви само за миг. Какво се случва, когато човекът, на когото сте вярвали безрезервно, се превърне във ваш враг? Днешната история ни потапя в една такава буря. Ще проследим пътя на една жена, която е принудена да се бори не само за бъдещето на децата си, но и за собствената си душа. Пригответе се за разказ, изпълнен с напрежение, неочаквани обрати и емоции, които ще ви държат в напрежение до самия край. Ина и Александър бяха това, което всички наричаха перфектното семейство. Живееха в красива къща в подножието на Витоша, в престижния квартал Бояна. Той беше успешен ръководител в голяма софийска IT компания, а тя талантлив преводач от френски и немски, която беше избрала да работи от вкъщи, за да се посвети на двете им деца – Наталия на 8 и малкия Мартин на 4. Ина беше сърцето на дома, създател на уюта, топлината и хармонията. Александър осигуряваше финансовата стабилност и изглеждаше, че двамата се допълват идеално. Но зад лъскавата фасада на техния живот се криеше тайна, която скоро щеше да излезе наяве и да разруши всичко. Студената синя светлина на ранното утро се процеждаше през шторите в спалнята. Ина лежеше будна, вслушана в тишината на къщата. Тишина, която крещеше по-силно от всеки скандал. Чу как Александър се движи безшумно в гардеробната, как внимателно затваря вратата, за да не събуди децата. Сърцето й се свиваше в болезнен възел. Само преди 24 часа тя беше най-щастливата жена на света, а сега се чувстваше като призрак в собствения си дом. Споменът от вчерашния ден я прониза отново, остър и безпощаден. Дъждът се стичаше по предното стъкло на колата й, а чистачките скърцаха монотонно, докато чакаше на светофара близо до офиса му в Бизнес парк София. Беше решила да го изненада, да отидат на обяд. И тогава го видя. Той излезе от сградата, а след него, почти тичайки на високите си токчета, се появи млада брюнетка. Тя го целуна. Не по бузата, а страстно, по устните. И Александър отвърна на целувката, прегръщайки я свойски. Светът на Ина се разпадна на хиляди парченца. Когато той се прибра с нощи, тя го чакаше в хола. Децата вече спяха. Въздухът беше толкова натежал, че можеше да се разреже с нож. Коя е тя, Сашо? Попита го Ина с глас, който едва разпозна като свой. Той я погледна с досада, сякаш го прекъсва от нещо важно. За какво говориш? Сигурно си уморена. Но Ина не отстъпи. Описа му сцената, която беше видяла, целувката, прегръдката, начинът, по който се качиха в неговата кола. Лицето му се промени. Маската на любящия съпруг падна и на нейно място се появи студено безразличие. Добре, има друга. Казва се Мария, колежка е. И какво от това? Изстреля той думите като куршуми. Какво от това ли? Прошепна Ина, усещайки как подът се изплъзва под краката й. Ние имаме семейство, деца. Именно, отвърна той. И нямам намерение да променям нищо. Ти си майка на децата ми, това е важното. Другото не те засяга. Думите му бяха по-лоши от шамар. Те я унищожиха. Искам развод, каза тя твърдо, макар че всяка клетка в тялото й крещеше от болка. Александър се изсмя. Беше сух, неприятен смях, който оттекна в тихата стая. Развод? Не ставай смешна, Ина. Няма да ти дам развод. Децата трябва да растат в пълноценно семейство. Репутацията ми е важна. Той се приближи до нея, а в погледа му имаше заплаха. И да ти кажа още нещо. Ако тръгнеш да правиш глупости, ще се погрижа да останеш без нищо. Без децата, без дома. Ти си никой без мен. Една домакиня, която превежда някакви книжки. Аз съм този, който изкарва парите. Той се обърна и излезе от стаята, оставяйки я сама с руините на живота й. Тази нощ Ина не спа. Прекара я, гледайки през прозореца към притихналата София, докато сълзите се стичаха по лицето пари. Това не беше нейният Сашо. Това беше чудовище, което тя сама беше допуснала в живота си. И сега трябваше да намери сили да се бори с него. Следващите дни бяха мъчение. Александър се държеше така, сякаш нищо не се е случило. Прибираше се, вечеряше с децата, питаше ги как е минал денят им, но към Ина
се отнасяше като към мебел. Тя беше невидима. Игнорираше я напълно, освен ако не се наложеше да й нареди нещо. Ина се чувстваше в капан. Къщата, която някога обожаваше, сега й се струваше като луксозен затвор. Всеки ъгъл й напомняше за лъжата, в която беше живяла. Тя се опита да говори с него отново, да го накара да проумее болката, която й причинява. Но той беше непреклонен. Ще живеем така. Свиквай. Аз няма да се откажа нито от теб и децата, нито от Мария. Тя ми дава нещо, което ти отдавна не можеш. Ина разбра, че няма друг избор. Въпреки заплахите му, тя се свърза с адвокат и подаде молба за развод. Когато Александър получи призовката, яростта му беше неописуема. Ти какво си мислиш, че правиш? Изкрещя той, хвърляйки листа на масата. Предупредихте. Но най-големият удар тепърва предстоеше. Една събота след обед, докато Ина подготвяше обяд за децата, на вратата се позвани. Беше Александър. И не беше сам. До него стоеше Мария, с леко наедряло коремче и самодоволна усмивка. Мария ще живее тук, обяви той със леден тон, докато любовницата му оглеждаше дома на Ина с оценяващ поглед. Ина застина. Не можеше да повярва на наглостта му. Ти си луд. В тази къща живеят децата ти. Точно така. И скоро ще имат ново братче или сестриче. Време е да свикват с новата си мащеха. Отвърна Мария с лигав глас, погалвайки корема си. Това беше моментът, в който нещо в Ина се счупи. Болката се превърна в леден гняв. Тя нямаше да позволи на тези хора да унищожат децата й. Махайте се. И двамата. Веднага, извика Ина с цяло гърло. Децата, привлечени от шума, се показаха на стълбите с уплашени очи. Видът им даде на Ина нечовешка сила. Видя ли какво направи? Каза Александър. Плашиш децата. Това е и мой дом. Ако на теб не ти харесва, вратата е там. Той демонстративно прегърна Мария и я целуна пред Ина и децата. В този миг Ина взе решение. Тя нямаше да остане и минута повече в този цирк. Докато те се настаняваха в гостната, тя се качи горе. Миличка Марти, облечете се. Отиваме на малко пътешествие, каза тя с възможно най-спокойния глас, който успя да събере. Ръцете й трепереха, докато хвърляше дрехи, документи и лаптопа си в два големи сака. Сърцето й биеше до пръсване. Страхът се бореше с решителността. Тя не знаеше къде отива, но знаеше, че трябва да избяга. Трябваше да спаси децата си от тази отрова. Тя се измъкна с децата през задния вход към гаража. Сложи ги в колата и потегли, без да поглежда назад. Докато се спускаше по улиците на Бояна, а светлините на София се разкриваха пред нея, тя се чувстваше напълно сама и изгубена. Мамо, къде отиваме? Попита Наталия от задната седалка. Защо татко доведе онази леля вкъщи? Ина преглътна сълзите си. Ще поговорим по-късно, слънчице. Сега трябва да намерим нашето ново, тайно местенце. Тя спря на една отбивка и извади телефона си. Нямаше много приятели, на които можеше да се обади в такава ситуация. Родителите и живееха в друг град. Свекарите и, разбира се, щяха да застанат на страната на сина си. Парите, които беше спестила от своите преводи, не бяха много, но трябваше да стигнат поне за наем. Започна да преглежда сайтове за недвижими имоти. Очите й се спряха на обява за двустаен апартамент в квартал Изток. Не беше луксът, на който беше свикнала, но беше близо до училището на Наталия. Без да се замисля повече, тя набра номера. От другата страна на линията се обади спокоен мъжки глас. Ина, опитвайки се гласът й да не трепери, обясни, че спешно търси квартира за себе си и двете си деца. Дори още тази вечер. Мъжът помълча за миг. Добре. Чакайте ме на адреса след 40 минути. Казвам се Николай. Когато пристигнаха, Ина и децата чакаха пред старата кооперация. Районът беше зелен и тих, но толкова различен от простора на Бояна. Скоро се появи висок, добре изглеждащ мъж на около 40 години. Това беше Николай. Той им показа апартамента. Беше чист, слънчев и изненадващо уютен. Децата веднага харесаха стаята с 2 легла. Ще го наемем, каза Ина бързо, страхувайки се, че той може да се откаже. Николай я погледна с разбиране, сякаш усещаше отчаянието й. Няма проблеми, договорът е стандартен. Той даде ключовете и си тръгна,
оставяйки я сама с децата в новото им временно убежище. Деца, това е нашата крепост за момента, каза Ина, опитвайки се да звучи весело, но вътрешно се чувстваше оплашена до смърт. Първите дни в новия апартамент бяха трудни. Ина се опитваше да създаде рутина за децата. Училище за Наталия, занимания с Мартин у дома. Вечерите работеше до късно, поемайки повече преводи, за да може да си позволи адвокат. Единствената й близка приятелка, Дария, беше шокирана от историята й. Трябва ти най-добрият адвокат по семейно право. Чакай, ще проверя. След ден Дария Пиреда изпрати контакт. Казва се Николай Петров. Звяр е в съдебната зала. Ина погледна името и замръзна. Беше нейният хазяин. Съвпадението беше толкова невероятно, че почти изглеждаше като знак от съдбата. Тя му се обади и си уговориха среща в едно кафене с детски кът. Когато той влезе и я видя, на лицето му се изписа същата изненада. Ина, не очаквах, че клиентът ще сте вие. И аз не очаквах, че адвокатът ще е моят хазяин, отвърна тя с лека усмивка. Децата веднага хукнаха към играчките, оставяйки ги сами. Ина му разказа всичко, без да спестява нито една болезнена подробност. Николай слушаше внимателно, без да я прекъсва, като си водеше бележки. В очите му нямаше осъждане, а само професионална съсредоточеност и искрено съчувствие. Искам само децата да останат при мен и справедлив дял от имуществото, половината къща и колата, която карам. Нищо повече, завърши Ина. Николай кимна. Децата почти сигурно ще останат с вас. Вие сте грижовна майка и имате доходи. По-трудната битка ще е за имуществото. Александър очевидно е решил да играе мръсно. Той я погледна сериозно. Трябва да сте подготвена за всичко. Той ще се опита да ви представи като лоша майка, като неспособна да се грижи за тях. Но не се притеснявайте, ще се справим. Думите му й вдъхнаха увереност, каквато не беше изпитвала от седмици. За първи път тя не се чувстваше сама в тази битка. Имаше съюзник. Когато си тръгваха, Николай каза: между другото, не се притеснявайте за наема през следващите няколко месеца. Гледайте на това като на професионален аванс. Сега най-важното е да сте спокойна за децата. Този жест на доброта трогна Ина до сълзи. Николай се зае със случая с впечатляваща енергия. Той не беше просто адвокат, той беше стратег. За да победим, трябва да знаем всичко за противника, каза и той. Чрез своите контакти той започна да проучва Александър не само като съпруг, но и като професионалист. Една вечер Николай се срещна със свой стар приятел Борис, който работеше в същата IT сфера. Срещнаха се в тих бар в центъра на София. Разкажи ми за Александър Чернов, попита Николай. Борис се намръщи. Сашо, познавам го. Беше добро момче, но последните години много се промени. Властта и парите го развалиха. Стана арогантен, безскрупулен. А откакто се забърка с онази Мария от човешки ресурси, съвсем изтрещя. Николай наостри уши. Какво се говори за нея? Ами, тя е кариеристка. Мина през няколко шефове, преди да се закачи за Александър. Но има и друго. Носи се слух, че Сашо е много ядосан на генералния си директор. Смята, че не го оценяват достатъчно. И че е готов на всичко за повече пари и власт. Борис се наведе по-близо и понижи глас. Говори се, че е продавал вътрешна информация на конкурентите. Нищо не е доказано, разбира се, но след като той пое един голям проект, конкурентната фирма изненадващо пусна на пазара почти идентичен продукт, месец преди тях. Вътре имаше разследване, но не откриха нищо. Николай слушаше, а в главата му парченцата от пъзела започваха да се подреждат. Това беше повече от просто семеен скандал. Ако слуховете бяха верни, Александър беше уязвим. И тази уязвимост можеше да бъде ключът към победата на Ина. Той благодари на Борис и си тръгна. Вървеше по нощните улици на София, а умът му работеше на пълни обороти. Трябваше да намери начин да докаже това. Трябваше да намери свидетел. Първото дело беше за родителските права. Ина беше ужасена. Цяла нощ не спа, представяйки си най-лошите сценарии. Николай се опита да я успокои. Просто бъди себе си. Разкажи на съдията за живота си с децата. Истината е на твоя страна. В съдебната зала
Атмосферата беше ледена. Александър беше дошъл с лъскавия си адвокат и гледаше Ина с презрение. Той говореше за нейния непълен работен ден, за липсата на амбиции, опитвайки се да я изкара несериозна. Твърдеше, ле само той може да осигури на децата висок стандарт на живот. Когато дойде редът на Ина, тя говореше от сърце. Разказа как чете приказки на Мартин всяка вечер, как помага на Наталия с уроците по математика, как приготвя любимите им палачинки в неделя сутрин. Гласът й трепереше, но думите й бяха истински. Тя не говореше за пари, а за любов, грижа и време. Неща, които Александър отдавна беше спрял да дава. Съдията, опитна жена с проницателен поглед, слушаше внимателно и двете страни. След кратко съвещание решението беше обявено. Децата остават при майка си. Александър получава право да ги вижда всяка втора седмица. Ина усети как огромна тежест пада от раменете Тирие. Тя се разплака от облегчение. Когато излязоха от сградата на Софийския градски съд, тя прегърна Николай спонтанно. Благодаря ти. Дори не знам как да ти благодаря. Все още не сме приключили, отвърна той с топла усмивка. Това беше само първият рунд. Сега предстои битката за имуществото, но тази вечер празнуваме. Победата, макар и малка, и даде сили. Тя разбра, че не е безпомощна. Разбра, че може да се бори и да печели. Николай я покани на вечеря в малък, уютен ресторант, скрит в една от централните софийски улички. За първи път от месеци Ина се почувства почти нормално. Те не говореха само за делото. Николай ти разказа за своя развод, който също бил тежък. Бяхме се превърнали в съквартиранти. Любовта си беше отишла много преди тя да срещне друг. Но егото ми беше наранено. И аз заплашвах. И аз се борех за сина ни. Едва по-късно осъзнах колко глупаво и егоистично е било. Гледайки теб си давам сметка колко силна трябва да е една жена, за да премине през това. Думите му я докоснаха. Тя видя в него не само адвокат, но и човек, който я разбира. Между тях се появи невидима връзка, изградена от споделена болка и взаимно уважение. Вечерта премина неусетно. Когато я изпрати до входа, между тях имаше момент на колебание. Но никой не направи първата крачка. Все още беше твърде рано. Междувременно Николай продължаваше своята тайна операция. Той откри, че конкурентната фирма, на която се предполагаше, че Александър е продал информация, спешно търси външен юридически консултант за еднократен проект. Това беше неговият шанс. Той кандидатства и след тежко интервю с директора по сигурността, който очевидно беше бивш служител на службите, получи работата. Това му даде достъп до вътрешната кухня на компанията. Целта му беше да намери човека, който е осъществил контакта с Александър. Той започна внимателно да се сближава с хората, да слуша разговорите в кафенето, да задава невинни въпроси. Ключът се оказа секретарката на генералния директор, младо момиче на име Людмила. Тя работеше в компанията от студентските си години и знаеше всичко за всеки. Николай подходи към Людмила много внимателно. Помогна й с един дребен правен казус, свързан с нейни роднини, спечелвайки доверието й. Един ден, докато пиеха кафе, той подхвърли небрежно. Чувам, че вашата компания се справя отлично. Сигурно имате добри информатори от конкуренцията. Людмила се изчерви. О, не трябва да говоря за това. Разбира се, каза Николай. Просто се възхищавам на бизнес нюха на шефа ви. Например, онзи случай с новия софтуер, който пуснахте преди Технософт. Гениален ход. Момичето се поколеба, но очевидно искаше да се похвали. Аз бях тук онази нощ. Дойдох специално, за да протоколирам срещата. Беше много късно. Един мъж дойде, Александър Чернов. Донесе цяла папка с документи. Шефът му плати огромна сума в брой. Николай едва сдържаше вълнението си. Това беше. Имаше своя свидетел. Сега трябваше само да я убеди да говори в съда. Да убеди Людмила да свидетелства беше най-трудната част. Момичето беше ужасено. Ще ме уволнят. Може дори да ме съдят. Николай прекара часове в разговори с нея. Обясни и, че тя е защитен свидетел. Че това, което Александър е направил, е престъпление. Но най-силно и подейства историята на Ина. Този човек се опитва да отнеме децата от майка им.
Опитва се да я остави на улицата, след като тя му е посветила най-хубавите си години. Ти си единственият човек, който може да покаже на съда истинското му лице. Накрая, със сълзи на очи, Людмила се съгласи. Николай подготви и още една изненада. Изпрати официална призовка на генералния директор на Александър да се яви на делото. Той не знаеше защо, но присъствието му беше задължително. Планът беше готов. Завесата за последния акт щеше да се вдигне в съдебната зала. Денят на делото за имуществото дойде. Ина беше напрегната, но този път не беше оплашена. До нея стоеше Николай, спокоен и уверен. Александър влезе в залата, хванал под ръка бременната Мария. Той изглеждаше самодоволен, сигурен в победата си. Неговият адвокат представи аргументите си. Къщата и колите били купени с парите на Александър, Ина нямала принос. Тя била просто домакиня. Когато съдията даде думата на Ина, тя застана и каза просто: „Аз не съм инвестирала пари, ваша чест. Аз инвестирах живота си. Докато господин Чернов градеше кариера, аз градях дом. Докато той ходеше по бизнес вечери, аз бях до децата, когато бяха болни. Смятам, че това има стойност.“ В залата се възцари тишина. Тогава Николай се изправи. „Ваша чест, от името на моята клиентка бих искал да призова един свидетел, който ще хвърли светлина върху характера на господин Чернов и неговите финансови дела.“ Адвокатът на Александър скочи. „Протестирам, не сме уведомени за този свидетел.“ Протестът се отхвърля. „Нека свидетелят влезе“, отсече съдията. Вратата се отвори и влезе Людмила. Когато Александър я видя, лицето му пребледня. Той не можеше да повярва на очите си. Момичето мина през залата с неуверени крачки и застана на свидетелското място. Ръцете й трепереха, но гласът й беше ясен. „Казвам се Людмила и съм секретарка в компания Next Gen.“ Николай започна разпита си. „Познавате ли господин Александър Чернов?“ „Да“, отвърна тя. „Той дойде на тайна среща с моя шеф преди няколко месеца.“ „И каква беше целта на тази среща?“ продължи Николай. Людмила си пое дълбоко дъх. „Господин Чернов продаде на моята компания търговска тайна на своя работодател, фирма Технософт, срещу сумата от 50 000 евро в брой.“ В залата се чуа хване. Александър скочи на крака. „Лъже, тази кучка лъже!“ Съдията удари с чукчето. „Тишина! Още една дума, господин Чернов, и ще ви изведа от залата.“ В този момент се изправи друг мъж, седнал на задните редове. Генералният директор на Александър. „Значи това си бил ти! Ти си бил картицата!“ извика той с лице, почервеняло от гняв. „Чернов, уволнен си!“ Настана пълен хаос. Александър крещеше обиди към Людмила. Шефът му го заплашваше, а Мария гледаше с ужас как светът на бъдещия й съпруг се срива. Охраната изведе Александър от залата, докато той продължаваше да крещи. След като редът беше възстановен, съдията се обърна към Людмила. „Госпожице, осъзнавате ли сериозността на тези обвинения?“ „Да, ваша чест. Готова съм да потвърдя думите си пред полицията.“ Съдията се оттегли за съвещание. Времето сякаш спря. Ина държеше ръката на Николай, сърцето й биеше лудо. Когато съдията се върна, лицето й беше строго. „Решението на съда е следното. Цялото имущество, придобито по време на брака, се разделя поравно. Госпожа Чернова получава половината от къщата и автомобила, който управлява. Ина не можеше да повярва. Беше спечелила. Беше получила справедливост. Когато излязоха от съда, тя видя Николай да говори с Людмила. Той й благодареше, а тя плачеше от облегчение и страх. Ина знаеше, че дължи всичко на този мъж и на смелостта на едно непознато момиче. Вечерта след делото, докато Ина прибираше децата си в малкия апартамент, тя се чувстваше едновременно изтощена и щастлива. Победата имаше горчив вкус, но беше победа. По-късно същата вечер телефонът й да извъня. Беше Николай. Гласът му звучеше напрегнато. „Ина, можеш ли да дойдеш? На паркинга пред офиса ми съм. Мисля, че имам нужда от помощ.“ Сърцето й се сви от лошо предчувствие. Тя остави спящите деца при съседката и потегли с колата. Намери го облегнат на колата си. Едната му устна беше сцепена, а под окото му се оформяше синина. „Какво се е случило?“ попита тя ужасено.
Александър, отвърна той кратко. Чакаше ме. Беше пиян и извън себе си. Обвиняваше ме, че съм съсипал живота му. Той я нападнал, докато Николай отключвал колата си. Двама случайни минувачи се намесили и Александър избягал. Ина го заведе в спешното, където го прегледаха. Докато чакаха, тя не пусна ръката му. Гневът към бившия й съпруг се смеси с огромна загриженост за Николай. В този момент тя осъзна, че той е станал много повече от адвокат за нея. Николай подаде жалба в полицията. Александър беше изправен пред обвинение за нанасяне на телесна повреда. Животът на Ина бавно започна да влиза в своя нов ритъм. Тя продължаваше да живее под наем, тъй като подялбата на къщата се оказа сложна. Но децата бяха спокойни, а тя се чувстваше свободна. Връзката й с Николай се задълбочаваше. Те се виждаха почти всеки ден, вечеряха заедно, водеха децата в парка. Той беше търпелив, мил и грижовен. Всичко, което Александър не беше. Един ден, около месец след делото, Ина получи неочаквано обаждане. Беше Александър. Гласът му беше неузнаваем, треперещ и отчаян. Ина, трябва ми помощ. Не знам към кого друг да се обърна. Той разказа, че Мария е родила момченце, но е изпаднала в тежка следродилна депресия. Отказвала да се храни, да става от леглото и да се грижи за бебето. Сега била и с висока температура. Лекарите искат да я хоспитализират. Аз съм сам с бебето. Уволниха ме. Нямам пари, нямам нищо. Моля те, Ина. Ина беше разкъсвана. Част от нея искаше да му затвори телефона и никога повече да не го чуе. Той заслужаваше всичко, което му се случваше. Но друга част от нея, майчината, чуваше отчаянието в гласа му и мислеше за онова беззащитно бебе, което нямаше никаква вина. След тежък вътрешен дебат, тя взе решение, което изненада дори самата нея. Идвам, каза тя. Когато пристигна в къщата в Бояна, гледката беше потресаваща. Навсякъде цареше хаос. Александър изглеждаше състарен с 10 години, държеше в ръце плачещо бебе. Мария лежеше в спалнята, втренчена в тавана, напълно неадекватна. Ина пое нещата в свои ръце. Извикай линейка, аз ще остана с бебето. Докато Александър говореше с лекарите, Ина взе малкото момченце, успокои го, нахрани го с адаптирано мляко, което намери в кухнята, и го приспа. Беше толкова сюрреалистично да държи в ръце детето на жената, която беше разрушила семейството й. Линейката откара Мария в болница. Александър се върна в къщата напълно сломен. Благодаря ти, прошепна той. Не трябваше да го правиш. Направих го заради детето, отвърна Ина студено. Те седнаха в хола, където преди месеци се беше състояла последната им битка. Ще ти продам моята половина от къщата, каза изведнъж Александър. Ще взема заем, ще продам колата. Трябват ти парите, за да си купиш апартамент с децата. Аз ще се оправям някак. Той я погледна с очи, пълни със съжаление. И още нещо. Моля те, говори с Николай. Нека оттегли жалбата. Ако вляза в затвора, това дете ще остане съвсем само. Ина го гледаше и виждаше не чудовището, което я беше наранило, а един съсипан, жалък човек, който най-накрая осъзнаваше последствията от действията си. Тя говори с Николай. Разказа му всичко. Решението е твое, каза и той. Но каквото и да решиш, аз съм зад теб. Ина реши да му даде шанс. Николай оттегли жалбата. Няколко седмици по-късно сделката за къщата беше финализирана. С парите Ина си купи просторен и слънчев апартамент в хубав квартал, близо до голям парк. С помощта на Николай и децата, тя го превърна в истински дом. В деня, в който се нанесоха, те празнуваха с пица на пода сред кашоните. Децата тичаха щастливи из новите си стаи. Ина и Николай ги гледаха с усмивка. Остани, прошепна тя. Остани при нас. Той я прегърна. Чаках да го кажеш от толкова време. Целуна я нежно, а в тази целувка имаше обещание за ново начало. За нов, истински дом, изграден не върху лъжи, а върху доверие, уважение и любов. Година по-късно животът им беше напълно различен. Николай се премести при тях и бързо се превърна в неизменна част от семейството. Мартин го обожаваше,
а Наталия, макар и по-сдържана в началото, постепенно го прие като свой приятел и довереник. Ина започна работа на пълен работен ден в голямо преводаческо бюро, където талантът й беше оценен. Тя цъфтеше, преоткривайки себе си не само като майка, но и като професионалист. Александър се премести в друг град. След като Мария излезе от болницата, двамата се разделиха. Той се опитваше да бъде баща на трите си деца, макар и от разстояние. Понякога идваше в София, за да ги види, и всеки път в очите му се четеше тиха тъга по онова, което беше изгубил. Но Ина вече не изпитваше нищо към него, нито гняв, нито съжаление. Той беше просто част от миналото и търва. Една топла пролетна вечер четиримата се разхождаха в Южния парк. Децата тичаха напред. Смехът им отекваше във въздуха. Николай хвана ръката на Ина. «Щастлива ли си?» попита я той. Тя се обърна към него и го погледна. В очите му виждаше своето бъдеще. Виждаше спокойствие, сигурност и любов. Повече от всякога, отговори тя. Беше преминала през ада, но беше излязла от другата страна по-силна и по-мъдра. Беше загубила една илюзия, за да намери истинското щастие. Бурята беше отминала, а след нея слънцето грееше по-ярко от всякога. Тя знаеше, че най-доброто тепърва предстои. За нея, за децата й, за новото им семейство. Така завършва историята на Ина. Една история, която ни показва, че понякога най-тежките изпитания ни водят към най-светлите дни. Разрухата на един фалшив живот отвори вратата към истинската любов и щастие. Ина не само спечели битката в съда, но и най-важната битка, тази за собственото си бъдеще и това на децата си. Благодарим ви, че бяхте с нас в това емоционално пътешествие. Ако тази история ви е докоснала, моля, харесайте видеото, абонирайте се за канала и споделете в коментарите какво мислите. Смятате ли, че Ина постъпи правилно, като помогна на Александър накрая?